Струва ли си ефтин китайски крос или ще ви съсипе? Здравейте хора, днес ще разберем дали си струва да си купите ефтин китайски кросов мотор или ще си купите проблеми на две колела. Това е 160 кубиков китайски крос мотор, разполага с двигател Lifan 160 или се предполага, че е Lifan, но със сигурност се знае, че е 160 кубиков. Полага се, че Lifan правят двигатели за BMW, ако разбира се този мотор е Lifan. Защото никъде не е написано какъв е двигателят. Можем само да предполагаме, че е Lifan 160. Благодарение на простото му изпълнение, двигателят е доста изразлив и здрав, за разлика от останалата част от мотора. Така, и етап 2. Ауспухът. Както виждате, ауспухът е далеч от оригинален. Това е защото оригиналният ауспух се счупи. И ми се наложи да ползвам каквото имам под ръка. Иначе оставам без мотор. Следващото нещо, което се счупи след ауспуха е шпилките, които държат двигателят. Ето, шпилка 1, шпилка 2. Тези шпилки се чупят доста бързо, така че съветвам първо да замените тях, двете шпилки. Но след като замените шпилките, идва вторият проблем. Ушите на рамата, които държат шпилките, се късат. Така че трябва заварка. Ето, както виждате, и от другата страна е вчупено. Случва се следното. Къса се шпилката, вие не разбирате, двигателя губи съгласие с задния винец, веригата пада и се чупи предпазителя за веригата. И стига толкова проблеми. Нека да го запалим и да чуем как работи с този ауспух. Пали сравнително лесно. Макар и с този ауспух звукът е доста добър за такъв мотор. Чудите се откъде има такъв прекъсвач ли? Купих тази тунинг част. Ще имам следващо видео и за нея. Айде.